Благодарение дейността на асоциацията в българското образование са инициирани и осъществени структурни промени, насочени към въвеждането на институцията на колежите – академични и професионални. Тези образователни структури стоят по-близо до реалните потребности на икономиката, като създават оперативни кадри, необходими на бизнеса. Заедно с това асоциацията развива стратегическо партньорство с българските институции и организации в сферата на квалификация и преквалификация на кадрите с оглед нуждите на пазара. През последните 30 години хиляди младежи взимат решение, вместо да продължат обучението си в университет, да изберат именно професионалното обучение. Ние смятаме, че обучението, което ние предлагаме, не е за тези, които са отпаднали от изпитите и класациите в университета, за тези, които съзнателно са избрали именно този път на развитие, професионалните колежи вместо университетите. Нещо много елементарно, което искам да кажа, е това, кои са именно колежаните, които трябва да дойдат при нас. Днес, ако някой публикува обява, че търси помощник, счетоводител, помощник в офис и така нататък, на тази обява ще се отзоват магистри, бакалаври и магистри. Което ясно говори, че България е свръхнаситена с висшисти, а бизнесът търси този слой кадри, който не може да го открие. Препоръчваме на младия българин да се освободи от тази традиция, която е след завършване на гимназия непременно да се отиде в университет, защото по всичко личи, че необходимост има именно този среден ръководен слой кадри, който е много търсен от бизнеса, но го няма и добре платен също. От Съвета по туризъм в Пловдив аплодираха колежанския тип обучение. Тези млади хора са обречени на един негативен постулат на нашата съвременност. Обикновено, когато те търсят работа, им се отговаря, че нямат достатъчно опит. А всъщност опита се добива в последствие. И може да се каже, че в последствие те са обречени на позитивния си опит. И тъй като условията до известна степен са се променили, може би кризата ще отсее добрите кадри. Дали колежите или висшите учебни заведения ще подготвят тези кадри и ще ги дадат на пазара, не е от толкова голямо значение. Важното е тези кадри да се адаптират към пазара, който няма до известна степен точни пазарни механизми в момента или ги е изгубил. Когато този пазар се прекроява, може би най-добрите от тях ще излязат и ще изплуват на повърхността. В тази връзка ние от Съвет по туризъм пожелаваме на младите хора само успехи по пътен вятър. Изпълнителски кадри трябва да излизат от тези колежи на средно ниво. Това значи управители на ресторанти, администратори на хотели. По-нататък, който иска да се издига, да стане голям менеджер, може да следва и висше образование. Повече ще продължават, обаче не е лошо да минат 2-3 години в бранша, в експлоатацията и тогава вече ще бъдат много ценни като менеджери на вериги, на големи хотели, директори да станат и така нататък. На специална церемония бяха връчени почетни плакети на партньорите от Международната асоциация за образование и развитие.